От началото на учебната година в масовите училища започнаха работа 21 млади учители. Те обаче се различават от колегите си с вече натрупан опит като педагози. Пътят на героя на следващия репортаж е стартирал от българската армия. А какво го е отвело до класната стая, вижте в репортажа на Мария Димитрова. След 7 години във военно-въздушните сили на България, Милена избира да продължи работа не в армията, а в училище като учител по български език. В армията попаднах първо поради причината, че след 12-ти клас първата година ме приеха българска филология. Успоредно с поста в армията Милена завършва българска филология. Те пейки ходеха, пейки не се променя. Той не е изменяема част. Кое е по-трудно, да си войник или да си учител? Да си учител е много по-трудно. Защо? Ами защото в армията знаеш, че ако прилагаш това, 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 ще си окей, всичко ще работи. А в училище, ако прилагаш това, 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 в 6-ти ще работи, в 6-ти няма да работи, в 6-ти до някъде. Специалното при учителите, които са част от проекта на неправителствената организация Заедно в час, е подходът им към децата. Според мен са добри постижения при положение, че на входното ниво имахме 95% двойки. 93-та страница, 45-то упражнение. В тези часове значение имат не само оценките от 2 до 6, но и въведената от Милена, по пример от Америка, скала с проценти. Бориме се за точки. Ако имаме 100 в края на срока, ще имаме малко празненство да отпразнуваме нашия труд. До момента колко имате? 62, но се борим за още. Даваме всичко по силите си. Борбата тук не е само за общо отличен успех на класа, а и индивидуална. Това са табла за мотивация на децата. Мотивация от различен вид. Лепенките са за мотивация за писане в работа в клас в часа. Ако съберат 12 такива лепенки, получават привилегия. Привилегията е да си отменят една от оценките в текущите изпитвания. Бонус има за децата и ако си пишат редовно домашните. 10 плюса, освен отменяне на 3 домашни работи, могат да отменят и едно устно изпитване. Кога това стимулира ли? Стимулира ги, да. Поглеждайки от края на срока, нещата вече са малко по-добре. Родителите свикнаха с това, че имаме големи изисквания към децата, да имат над 60% успеваемост, за да получат тройка. В класната стая децата имат и клуб на отличниците. За новините на Нова Мария.